този час започва граждански контрол по Ньюс 7. Аз съм Ива Георгиева, здравейте! Каква е цената на едно изпълнително дело? Защо разликата между частните и държавните изпълнители е в пъти? По тази тема трябваше да говорим днес, след като дни наред водихме преговори да ни гостуват и двете страни. Едва ли ще се изненадате, но частните съдебни изпълнители не пожелаха да участват. Защо? Мисля, че за всички ни е ясно. Защото отговорите са неудобни. Защото частните съдебни изпълнители отдавна надхвърлят правата и правомощията си. И не на последно място, защото вече е факт огромното обществено недоволство срещу тях. Опитите им да избягат няма да ги скрие. Започваме днешното издание с припомняне на част от случаите, по които екипите ни работеха. Нека да ги видим. Частен съдебен изпълнител налага запор върху детски надбавки. До този забранен акт се стига, след като Евелина Антонова от град Велико Търново спира да внася вноски по ипотечния си кредит. През 2008 година самотната майка тегли сумата от 15 000 евро. След известно време става неплатежоспособна и просто спира да погасява дълга си. Детските надбавки, които получава за 14 годишния си син, остават единственият и сигурен доход. През септември месец вече не можех да изтегля, бяха запорирани. Не получих уведомително писмо от ЧСЕ и Виктор Георгиев. Влязох в банката, от банката му уведомиха, че аз не мога да изтегля парите си, тъй като имам запор върху тия пари. Евелина предоставя нужните документи, с които доказва произхода на тези пари. Но въпреки това, цели 6 месеца запорът не се вдига. Събира се сума в размер на около 300 лева, които самотната майка не може да изтегли. През март миналата година служители на банката я уведомяват, че парите от детските надбавки са изтеглени от съдебния изпълнител. Той казва, напротив, аз ти вдигам запора, ето навече. Казва, не съм направил нищо незаконосъобразно спрямо теб. Обърнах се и го помолих да ми върни парите на детето. Защото това са пари на моето дете. Той няма право на тях. А той ми отговори, че няма да ги върне парите. Преди да получи първи инсулт през 2005 година, Пухо се изтеглил кредит. Април тази година получава обаждане от Неделчо Митев, съдебен изпълнител. Колко пари дължиш, Пухо? Честно да ви кажа, нямам никакви спомени. Дори не знам държа ли пари или не държа. Какво ти обясни тогава съдя изпълнителя? Каза, че държа пари и трябва да ги върна. И аз му казах, аз съм болен човек, сега аз нямам възможности да върна. Аз не съм отказвал да ги върна. Никой не иска да разболе и да бъде в такова състояние. Той ми каза, не ми интересува нищо, ако не плащаш, ще сложа запор върху пенсията ти, върху всичките пари, които минават през банка, получаваш. И ще обърна дело, срещу тебе, ще направя дело криминално, са измама с обидни големи размери, 3 години ще ти вкарам в затвора. Това бяха неговите думи. Допустимо и законно ли е частни съдебни изпълнители да налагат запор и да взимат от социални помощи или от майчинство? Как и защо това се прави? Попитахме именно Неделчо Митев, частния съдебен изпълнител, наложил запор върху парите на Боги. Към датата на налагане на запора, ние не знаем произхода на източника на дохода по тази сметка. Банките също не ни отговарят какъв е източника, защото за тях е банкова тайна тази информация, която не могат дори на нас да я предоставят. И се получава един омагьосан кръг, в който страдаме абсолютно всички. Според член 444 от Гражданско-процесуалния кодекс, запор не може да се налага върху детски надбавки и социални помощи. Законодателят е дал пълна забрана за това. Септември 2010 година. Когато след 20-годишно познанство близките приятели на Стиляна, Дора Чотрева и синът и Иван Гърков се обръщат с молба към нея да им стане поръчител за малък кредит от 3000 лева.
тя веднага се съгласява, защото парите били необходими за строителството на къща в близко село до Пловдив, тъй като семейството нямало дом и живеели под наем. С мисълта, че ще сбъдне мечтата на Дора и Иван, Стиляна подписва документите за заема. По документи обаче заемът се тегли от Цветанка Маташева, роднина на семейството. Мотивът – Дора Чотрева работела без трудов договор и не можела да изтегли кредита. 9 месеца след това проблемите започват. Март месец миналата година искам да си изтегла детските – няма. Искам да си изтегла заплатата – няма заплата. Дори не бях уведомена, искам да спомена и от частния съдебен изпълнител, че не бях уведомена, че имам запор някакъв. Отивам в банката, оттам ми разпечатаха запорното съобщение. Свързах се аз с господин частния съдебен изпълнител и той, както и да я освободи ми сметките, защото нямаше нищо вътре, но детските не ги освободи, дори ги изтегли за 3 месеца. Така и не е освободил все още картата ми. Преместих си детските в пощата, защото така ме посъветва адвокат. Когато се консултирах с адвокат, ми каза, че абсолютно нямам никакво право. Аз съм се съгласила да съм поръчител и това е. Цената на едно изпълнително дело и правомощията на частните съдебни изпълнители. За това ще говорим в днешното издание на Граждански контрол. А наши гости са Боян Дилгеров, държавен съдебен изпълнител от районен съд в Стара Загора, и Десислав Данов, експерт от Български финансов форум. Една организация с изключително активна позиция. Имат те промени по закона, както за потребителския кредит, така и за ипотечния. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Колко са държавните изпълнители, които са? Ами в момента точния брой не мога да ви кажа, може би малко над 200, но всеки един районен съд на територията на нашата страна има държавен съдебен изпълнител с район на действие, района на съответния районен съд. С реформата през 2005 година се прие закона за частното съдебно изпълнение и тогава част от колегите съдия и изпълнители преминаха и поеха практиката на частни съдебни изпълнители. Останалата част продължихме да работим като държавни съдебни изпълнители. И тук може би трябва да споменя това, че и частните, и държавните съдебни изпълнители работят по един и същи процесуален ред. Държавните съдебни изпълнители, също както частните, събират частни притезания, както и публични държавни вземания в случаите, определени в закона. Към настоящия момент единствено местните данъци и такси на общините ние събираме по реда на ГПК. Имате ли разлика в правомощията? Сега, съществуват някои разлики, които са свързани първо с териториалната компетентност. Държавният съдебен изпълнител, както споменах, той действа на територията на районния съд, съответния районен съд, а частният съдебен изпълнител на територията на съответния окръжен съд. На следващо място съществува една възможност по искане на взискателя, кредитора по изпълнителният лист, да се възложи на частният съдебен изпълнител една възможност да събира, сам да определя изпълнителния способ, да бъде пазач на повереното му имущество, т.е. по един служебен начин да изпълнява изпълнителното производство. Сега, аз искам да, понеже темата ви е общо взето свързана с правомощията на частните съдебни изпълнители и с някои... Да, дали някои, те надвишават тези правомощия, някои, дали спекулират с правата, които имат? Техни действия. Аз не бих искал да коментирам, защото това са конкретни изпълнителни дела, които трябва да към тях да се походи конкретно и внимателно. Бих искал да кажа, че неправилно се поставя и в медийното пространство темата за конкуренция между държавни и частни съдебни изпълнители.
Аз смятам, че това нещо е неправилно, защото държавните съдебни изпълнители са служители по трудово правоотношение. Те са част по-скоро има разлики, отколкото да има конкуренция. Те са част от съдебната власт. Техният статут е определен в Закона за съдебната власт. И последните години се наблюдава едно толериране като реклама, като популяризиране на частното съдебно изпълнение, което така малко оставя в сянка държавните съдебни изпълнители. Да. И аз затова искам тук да подчертая, че държавните съдебни изпълнители ние също, както частните, събираме частни притезания. Събирате ли майчински и детски? А вижте сега, значи в случая, когато се налага запор върху вземане, да. Предполагам, че става въпрос изпращане на запорно съобщение до определена банка, е необходимо конкретният съдебен изпълнител да уведоми за това длъжника, като се впише това действие в поканата за доброволно изпълнение. Но към момента на налагане на запора, действително съдебният изпълнител няма информация за происхода на тези средства. Добре, но когато съществува вече но тази когато информация... когато длъжника го уведоми да. за происхода на тези средства, за това, че този доход е несеквестируем, той е длъжен съответно да вдигне служебно запора и да освободи тези средства. Но аз искам да кажа за два проблема, които са свързани точно в темата конкуренция държавни и частни съдебни изпълнители. Понеже постоянно се третира въпроса ние да бъдем равнопоставени, както като тарифа за таксите и за разноските, така и като правомощия. А има ли разлика? Ако вие трябва да хванете едно дело, което може да го хване един частен съдебен изпълнител, например, остават 500 лева да се изплатят, вие трябва да предприемете дело, защото не може да се изплати. Има ли разлика в тарифата, тази, която вие ще определите и тази от частния съдебен изпълнител? Вижте сега, разлика няма. Значи разлика, таксите за конкретните изпълнителни действия са едни и същи, както в тарифата за държавните такси, които се събират от съдилищата по реда на ГПК, така и в тарифата за таксите и разноските към Закона за частните съдебни изпълнители. Съществуват някои допълнителни такси, които частните съдебни изпълнители правят, начисляват. Това са такси за връчване на книжа по почтата или чрез служител от кантората на частния съдебен изпълнител. Съответно 5, 10 лева, 20 лева за връчване. Да, чрез, зависи дали се извършва по почтата или чрез връчител. Но в останалата си част тарифите са идентични, както таксите пропорционалните за извършване на опис, върху изпълненото парично вземане, така и останалите обикновени такси, които са за конкретните изпълнителни действия. За образуване на изпълнително производство 20 лева, за налагане на запор 15 лева, за налагане на възбрана също 15 лева, но това е без ДДС. Колко дела минават годишно през вас? Ами, в момента нашата служба през изминалата година работи с трима съдебни изпълнители, като натовареността е около 1600 нови дела, които постъпиха в службата. Основният проблем, който съществува пред държавното съдебно изпълнение, това е, че именно във връзка с тази конкуренция между частно и държавно съдебно изпълнение се въведе промяна в закона за държавните такси, в закона за данък върху добавената стойност, където върху държавните такси следва да се начислява данък добавена стойност от държавния съдебен изпълнител. Така се получава, че държавният съдебен изпълнител за образуване на изпълнително производство, примерно в районен съд Стара Загора, начислява 24 лева държавна такса с ДДС, а в районен съд Черпан 20 лева. По простата причина, че съответния съд, районния съд Черпан, не е регистриран по закона за данък върху добавената стойност. И другия въпрос, който е свързан с въвеждането на член 431, алинея 4 от ГПК, третира въпроса това, че държавните съдебни изпълнители
събират авансово държавна такса за справка, която постъпва по сметка на съответния районен съд. Но от друга страна, взискателят е длъжен да внесе такса и на съответното учреждение, държавно учреждение, което води регистър за доходи и за имуществото на лицата, от което държавният съдебен изпълнител иска тази справка. Така се получава, че за една и съща информация, за едно и също действие, взискателят за сметка на длъжника внася два пъти държавна такса. Което е чисто и просто нещо, което не трябва да се случва. Господин Данов, да ви включим и вас в разговора. Аз бих се включил с една информация, за да стресна малко вашите зрители. Кажете информацията. Това е от годишния доклад на Камерата на частните съдебни изпълнители. Според него към 2013-та функционира 163 кантори на ЧСИ с 1500 служители. А знаете ли каква е стойността? Тъй като вчера по новините излезе информация, да? Предполагам, че това не е различно от това, което е публикувано в този доклад. Значи, първото, което е за последните от 2006-2013 година са образувани цифромисловно, преди малко питах да ги сметна, около 1 милион 120 хиляди изпълнителни дела. Сериозна цифра. И сега ще съпоставим с... Само да намерим пак доклада. Приключени дела са около 220 хиляди или в момента висящи производства изпълнително има около 755 хиляди. На 7 милиона Не го смятайте върху 7. Души? Смятайте го, махнете децата и до хората до 18 години, които срещу тях по-рядко се образуват. Остават 5 милиона, върху остават 5 милиона 5 души. Милиона. Само при часовитата има образувани около 780 хиляди производства. Това нормално ли? Не. Определено не е нормално. И понеже искам да приведем малко дълбочина на разговора, това, което иска да отбележа, че през 2005 година във Варшава на една от срещите на Съвета на Европа, на Европейски съвет, се прави, всъщност се започва промяната на системата и въвеждането на тези частни съдебни изпълнители, като в различните държави на Европейския съюз те имат различни наименования и различна структура на работа. Това е всъщност част от по-големия процес на интеграция на пазарите. Така че, ако имате, примерно, спор с, да кажем, френски, немски или друг кредитор, той да може лесно да се събере парите в България. Горе долу това е идеята. Тази идея, разбира се... Тази не се получава точно така. Вижте, никой в Съвета на Европа не мога да си представи, че в България функционира така мракобесна система. Тъй като часаитата, дъсаитата и прочее са само част от проблема. С нощи в новините констатираха, че задълженията, които частните съдебни изпълнители трябва да си съберат, са между 4 и 5 милиарда лева. Това е огромна сума. Първо, че огромна, втора несъбираема. И третото, което е, часаитата са само един от проблемите в цялата тази схема. Големия проблем всъщност е тук, цитирам ви буквално, че е част от решението на Европейския съвет, че тази система ще се въведе, за да се засили, за да се поддържа rule of law, не ми се превежда на български, и за да могат използващите съдебни услуги да имат доверие в съдебната система, тъй като е необходимо да има ефективен и честен съдебен процес. И също така трябва да се отбележи, че трябва да има баланс между нуждите на взискател и длъжник. В България такова нещо няма. Но часаитата са последните, които бих обвинил за това нещо. А защо? Законодателен пропуск ли? Изцяло законодателен пропуск, според мен. Това е в последните 15-ти на години. Всички, които са минали през парламента, може да се обърнете към тях. От една страна, това е голяма част от всъщност изпълненията, които се случват в България, са поискане на кредитори. Дали банки, дали не банкови финансови институции, дали топлофикация. В случаите с банките, там има една разпоредба 417.2 от ГПК, където те могат да си извадят изпълнителния лист само по извлечение от сметки. Пак ви казвам, такова чудо няма никъде по света или поне в Европа. Добре, България без цензура внесоха проект в Народното събрание. Беше подкрепен също и от някой от БСП за налагане на мораториум. Вие какво мислите? Мораториума няма да... До кога ще бъде мораториум? До след изборите. Това не решава проблема. Значи проблема би могъл да се реши, като се отчитат два основни фактора. Единият фактор е, че се промени икономическата ситуация. Респективно, за един апартамент, за който вие сте взели условно 100 000 единици, в момента той струва 60, примерно. Това, което ви остава да плащате, дори да премине едно успешно съдебно изпълнение, да ви се отнеме жилището и да се удовлетвори кредитора частично с цената на обезпечението, за вас остават още ни 40 000 единици, които вие няма как да погасите доста дълго време.
подобно развитие на нещата принуждава голяма част от длъжниците, на които им е съсипан живота от системата като цяло, не казвам само от съдебните изпълнители, да търсят различни изходи, един от които е през терминалите на Софийското летище. За съжаление, да. Повечето се насочат. Значи, вижте, това, което се случи в България като цяло, беше сриване на икономиката благодарение на това, че опитахме да запазим финансова стабилност. И това вече се връща като бумеранг върху намаляване на населението. Да, утре няма да има кой да тегли кредити. Ами да, защото няма да има хора, които да са останали в тази държава. Именно. Така че трябва да се търси някакво по-глобално решение. Мораториума за мен е популистко действие, което не решава нищо. Добре, няма ли да помогне все пак? За 3 месеца, за 4 месеца. До кога ще бъде този мораториум? Няма смисъл. Мораториума предполага спиране на някакви действия. До кога? Не се ли концентрира твърде много власт на чеситата в момента? Как смятате? Ами вижте, значи тази система, която съществува в България, в този вид, аз не знам да съществува в друга европейска държава. Със сигурност няма. Единствено, мисля, че в Обединеното кралство има държавни и частни съдебни изпълнители, но те са с различни функции. Аз смятам, че едно от добрите решения, които могат да се потърсят, е да се използва, като се използва капацитета, естествено, и на държавните съдебни изпълнители, част от функциите на съдебното изпълнение да бъдат поети от държавата, било то чрез категория определени изпълнителни производства да бъдат при държавен съдебен изпълнител, а други по избор на взискателя да бъдат причастен или държавен, било като се разпределят правомощията по отделните фази на изпълнителния процес, тъй като изпълнителният процес не е, т.е. сбор от отделни изпълнителни способи и начини за изпълнение, всеки от който е самостоятелен и има начало, има и край и може да бъде по този начин разпределена и отговорността и да се осъществява един по-ефикасен контрол върху частното съдебно изпълнение. Ами, ако само да. Си позволявам да ви прекъсна, ако трябва нещо според мен да се приеме много бързо и радикално, това е да се дадат някакви правомощия на длъжника. Защото колегата ще ме коригира, ако не съм прав, но в момента по сега действащото ГПК длъжника може да обжалва 4 или 5 действия на съдия изпълнител. Максимум. Което е нищо. Нищо. Той не може да обжалва цената, която е определена за публична продан. А дори хора, които участват в публичната продан като кандидати за купуване на обезпечението, ако те имат проблем с определена цена, определено протичане на тази продан, те също не могат да обжалват. Ако и вие сте потърпевши от частните съдебни изпълнители, може да ни пишете на control.bg или да сигнализирате на 02-427-2424. Сега по Ньюс 7 е време за новините, след това продължаваме разговора в студиото. Цената на едно изпълнително дело и правомощията на частните съдебни изпълнители. Темата, по която ни гостува Боян Диогеров, държавен съдебен изпълнител, и Десислав Данов, експерт от Българския финансов форум. Да ви попитам, господин Диогеров, вие защо избрахте да останете държавен изпълнител? Ами вижте сега, общо взето избора е свързан с това, че когато излизаш извън съдебната система и се обричаш на тази кауза частно съдебно изпълнение, оставаш професионално затворен в този кръг юридическа реализация, съдебно изпълнение. Тогава така прецених, че може би оставането в като част от органите на съдебната система ще бъде по-добра професионална и по-широка реализация за мен. А също и смятам, че убеден съм даже в това, че държавният съдебен изпълнител има тази възможност да бъде арбитър между взискателят и длъжникът, защото неговата дейност той е еднакво отдалечен от двете страни. Той е по-близко до статута на съдията, отколкото на частния съдебен изпълнител. Да, но и частния съдебен изпълнител трябваше да е такъв. Такава беше презумпцията по-скоро. Въпросът е, че при частния съдебен изпълнител там всъщност работодател се явява, и това е най-големия, може би, недостатък, взискателя. Едната страна в производството. Тя е тази, която заплаща. Да. Тя е тази, която иска бързо да получи своята резултатът от изпълненото притезание. И по тази линия се получава, нали,
една, все пак, една зависимост от едната страна за сметка на длъжника по изпълнението. Да, затова и много от частните съдебни изпълнители бяха нападнати от озлобени хора, но... пребивани. Вие спите ли спокойно? Има ли при вас такива не, неща? Аз нямам никакви притеснения. Движа се сред хората. С еднакво отношение се отнасям както към взискателите, така и към длъжниците. Да, факта, че дойдохте и в нашето студио, за да коментираме темата, за което не си за мен не това са равнопоставени страни в един процес, който е част от общия граждански процес. За мен е проблемът, понеже аз познавам и общувам много частни съдебни изпълнители, проблемът, има някои проблеми в самата тарифа, но основният проблем е в начина на и прилагането ѝ от някои колеги частни съдебни изпълнители, които злоупотребяват с предоставената им делегирана от държавата власт и осъществяват едно прекомерност на изпълнението. Примерно за едно изпълнение в размер на 900 лева, извършват справки за цялостно проучване на имуществото на длъжника, запор върху всички банкови сметки. Един запор, както казах, е 15 лева. Като го умножите по 30, колкото са банките в страната, се получава една сума, която приближава вече самите разноски и такси, приближават размера на самото вземане, което да, е нали, прекомерност като изпълнение, а понякога ги превишават. Самите такси, те са достатъчно... според мен е добре определени, но просто при тяхното прилагане се получава това, тази злоупотреба. Господин Данов, да ви попитам вас. Говорихме преди това за мораториума, че е временно решение наистина и няма да се получи, тъй като трябва нещо по-сериозно. Как гледате на промените, които предлагат от БСП? Господин Страхил Ангелов, доколкото знам, има така доста сериозни неща. България без цензура също подкрепят тези промени. Мислите ли, че тогава вече ще има по-сериозна промяна и нещата наистина могат да се задвижат? Откровено да ви споделя, не съм запознат с цялото, което предлагат от БСП, но мисля, че е малко след дъжка чук. Едно от промените е рамка на таксите. Това е едно от най-важните неща. Вижте, таксите са най-малкият проблем. В смисъл, те не са най-малкият проблем, не се изразих правилно, но по-скоро един от проблемите и те са към края. Да. И големия проблем е начинът, по който кредиторите се снабдяват с изпълнителен титул. Защото ако сте банка, вие минавате по 417, ако сте топлофикация, минавате по бързо... не бързо производство, колега, как се каже? Пак много бързо се снабдяте с изпълнителен лист. Ако сте така наречените бързи кредитори, които в момента се опитат да ги ограничат, обикновено те включат арбитражна клауза. Тоест това нещо не стига до съд. Значи големите случаи банки, топлофикации, бързи кредити не минават през съд. Там никой не гледа страните в това правоотношение кредитор. Не само, че се действа бързо, на практика в случаите с банки и топлофикация се приема за вярното, което се декларира от страна на кредитора. А в случаите, когато се минава през арбитражен съд, обикновено арбитража работи в полза на този, който го възлага. И на практика се извръщава цялата система, защото съдия-изпълнителя при него стига за изпълнение титул, който няма нищо общо с правосъдие. Едва ли ще прозвучи пресилено, ако кажем, че буквално всеки втори българин е потърпевш от действията на ЧСИ. Репортерът ни Мирела Спасова попита на случайен принцип софиянци. Ето какво разказаха и някои от тях. Изпълняват ли си работата както трябва или злоупотребяват? Еми, вероятно си изпълняват работата, но не знам колко е свързано с правата на човека, просто защото моя син имаше проблем. Каква е неговата история, например, на това? Ами някакъв човек, не знам кой, така и не се откри, с неговите лични данни от личната карта, прави друга лична карта и си купува лаптоп на негово име. И нали се сещате, след това започват едни сметки, така, полиция се пише, дело, а този извършител е от Пловдив, не от София, сина ми трябваше да пътува до Пловдив. Дел, следователи и така 3 години сигурно. И в процеса на този период получаваме писмо, че съдия-изпълнител казва, че тази сума трябва да се изплати там, която е стигнала. Нали? То делото не беше приключено. Нищо нямаше, нито доказателства, кой е извършител, сина ми или друг ли. И така, че това ме притесняваше. В смисъл, след какво като... Какво стана след това? Делото приключи без доказателство и се оказа, че не е сина ми, защото този извършител
Бяха пострадали още няколко момчета от цялата страна. При положение, че няма приключено дело, че значи това вече се нарушават правата на човек. Това е едно притеснение за мене и за сина ми. И хартата за правата на човека вече е в краката ни. Блокираха ми всички карти. И аз изтръпнах, като отидах и искам, имам 1200 лева в картата си, отивам да си тегла и нямам една стотинка в тях. И докато отвори банката да разбера какво и те не ни казват. И ги питам, ходих в централата, за да разбера, че частен съдебен изпълнител ми е изтеглил парите. Какво стана след това? Ами нищо. Нищо. Взеха ми ги. Аз се отказах от картата и няколко пъти ме караха да си... защото когато се отказаш от дебитната си карта, трябва да запишеш причините. И им казвам, че нелоялни не към клиентите си. Няколко пъти уж загубиха бележката, няколко пъти ме караха да го напиша. И сега и кредитната ми карта са блокирали и не мога, нали, да, когато нещо ми потребват пари, да изтегла. Аз съм лоялен платец, защото с частния съдебен изпълнител имах един проблем с телефон 30 лева. Не знам, нещо, аз съм си виновна, не го платих, изпрати ми частен съдебен изпълнител, 130 лева някакви глоба, аз отидах и я внесах на сметката, която ми дадаха всичко. След това получих отнов, това беше от Софийски съдебен изпълнител, след това получих също писмо от съдебен изпълнител, от Ломски съдебен изпълнител. За 500 лева, да, за 500 лева, за същата сметка. И, не, не я внесах. И така ми блокираха и кредитната карта, която имам. Ами и накратко какво да ви кажа. Така търсят ме за неплатена сметка за стари години, които вече са отминали. 2008, 2009 и така нататък. Да. И сега вече плащам си редовно сметките, но не знам защо не съм доволна от този частен изпълнител. Материалът е заснет пред камерата на частните съдебни изпълнители, доколкото видяхме. Да. Да ви питам, тук има един парадокс. Ако в момента си един потърпевш и се опитваш да се жалваш, трябва да подадеш жалбата си там, в тази камера на частните съдебни изпълнители. Само че се оказва, че ти си съответния съдебен изпълнител и член на тази камера. Те са членове по закон, задължително са членове на камерата. Проблемът е, че от 164 члена в съвета има 12 от тях. В дисциплинарната комисия още 12 и в контролния съвет 6 или 7, ако виждам правилно. Тоест излиза, че на всеки 4,5 съдебни изпълнители един участва в някакъв ръководен орган на камерата. За мен големият проблем е, че контролът върху тяхната дейност по някакъв начин не е сепариран от цялата останала система правораздавателна, защото държавата им е възложила сериозни правомощия в посока налагане на... Това е форма на аутсорсване на насилие, държавно насилие. И след като им го е дала, тя трябваше поне да запази по някакъв начин контрол върху това насилие. А тя е предоставила на техния саморегулиращ, да го кажем, гилдиен орган, да коли и да беси, наобщо казано. Ако погледнете броя изпълнителни дела и го съпоставите с броя на образувани дисциплинарни производства срещу ЧСИ-та, нещата са повече от смехотворни. Добре, а кой трябва да ги контролира? Ами, виждаме Национална асоциация на медиаторите, те са доста активни. Това няма... Трябва ли да има някой друг орган, който трябва да седи да контролира? За мен по принцип е сбъркан цялата система на този закон, дотолкова доколкото трябва, ако трябва да има някакъв контрол, той трябва да бъде или в Министерство на правосъдието и да е сериозен, или в... Или промени в закона. Със сигурност трябва да има промени в закона. Което е най-важното. За мен, да. Вие как смятате, господин Дилгеров? Тук искам да направя едно уточнение, че когато става въпрос за обжалване действията на частните съдебни изпълнители, както и държавните съдебни изпълнители, всяка една от страните, в това число и длъжниците, защото тук общо взето разговора се върти около цената на изпълнителното производство, изрично е посочено, че всеки един длъжник по изпълнително производство може да обжалва разноските по изпълнението. Може би голяма част от потърпевшите не знаят за тази възможност. По реда на член 435 и следващите от ГПК, всеки един длъжник по изпълнително дело може да обжалва постановлението за разноските на частния или държавния съдебен изпълнител пред съответния окръжен съд. Също така, ако по някаква причина са изтекли тези процесуални срокове,
Длъжникът разполага и с възможност по общия исков ред да предяви иск за вреди от това незаконосъобразно начисляване, прекомерност на разноските и таксите с оглед фактическата и правната сложност на конкретното изпълнително дело през съответния районен или окръжен съд. Ако аз мога да се намеса пък, да не стане много нахално. По принцип съществуват такива възможности. Законът ги уредил. Само че си представете в реалността как изглеждат нещата. От едната страна имате ЧСИ, от другата страна имате един длъжник, който няма нищо. Да, който оставен абсолютно, да го кажем, до просиш като яга. Този човек в най-добрия случай, ако разполага с юридически познания, може да тръгне сам да се оправя, но в повечето случаи не разполага. Той трябва да наеме някакъв друг юрист. В онзи ден дигнаха адвокатските такси. Как си чисто формално някак да се случи това нещо? Той да намери пари, за да си защити правата. Иначе погледнат обективно, ЧСИ-тата имат и застраховка на професионалната отговорност. И към нея може да се обърне длъжника, стига да знае, че такова нещо съществува. Сега по Нюз 7 е ред на рекламния блок, а след това продължаваме. Връщаме се отново в студиото по темата за частните съдебни изпълнители и държавните съдебни изпълнители. В репортажа хората споменаха за харта на човешките права. Съществува ли изобщо такова нещо при нас в тези случаи? Как смятате, господин Дюгеров, има ли го това нещо? Вижте сега, съдебното производство по нашия гражданско-процесуален кодекс дава достатъчно възможности за защита на правата на длъжника. Тук говорим за несеквестируемост на имуществото и доходите. Тоест, чисто процесуално правилата са много ясни и въпросът е, че не винаги длъжниците по изпълнителните производства разполагат с възможността да се обърнат към адвокат и да потърсят адекватна юридическа помощ, за да защитят своите права, които ги има в процесуалния закон. Но няма как да си ги защитят, тъй като обикновено не им достигат средства. Както чухме от жената, тя е платила един път задължението си, но се оказва, че това същото задължение отива при друг съдебен изпълнител частен, който търси още по-голяма сума от нея. Ами, вижте, и тя се върти в един омагиосен кръг. Значи, за мен от система за раздаване на правосъдие или по-скоро за довършване на, на един правосъден алгоритъм, ако може така се изразя, часитата се превърнали в профит центрове, в смисъл центрове за печалба. Тъй като, замислете се в следната посока, че се и работи с банка. Банката започва да му праща фирми, които тя може да фалира по свое желание, тъй като може, ако почти всички фирми имат някакви финансови проблеми, дали банката ще гледа с добро око на тях, ще предоговаря кредитите или ще тръгне към принудително изпълнение, волята на съответния служител в тази банка. Какво му пречи да се разбере с часито, да почне да умишлено да фалира фирми, които така иначе не са в кой знае какво добро състояние, да му ги праща. Таксите, които се налагат от часитата, се заплащат съответно от банката, за да може да започне да продължи съдебното изпълнение. Какъв е проблема да дори да си дават парите от това нещо, което се случва? Никакъв. Никакъв факт. Добре, нека да обобщим като за финал пет стъпки, които трябва да се направят. Трябва ли изцяло закона да се промени или може да се променят само части от него? Вижте, за мен промяната като самоцел е абсолютно безмислена. Трябва да се направи промяна, която да има някаква визия. Какво се цели? Дали се цели да. Защото ще ви кажа, малко преди Османската империя да се разпадне, но да започне да търпи сериозни проблеми, тя започнала да отстъпва събирането на данъците. Ходили се едни тогавашни мутри, са събирали данъци. В момента, при нас го имаше това. Да, сега в момента някакси период, нещата се прехвърлиха в посока на съдебното изпълнение. Някакви хора ходят и налагат правосъдие, както го разбират. Ако това е символ на бъдещето на България, честно казвам, почвам да се притеснявам. Не е това начина. Вашите последни думи? Ами аз искам да завърша с това, че един от начините да се решат тези проблеми е да се засили държавния контрол върху дейността на частните съдебни изпълнители, а също така да се използва капацитета на държавното съдебно изпълнение за събирането не само на държавни
вземания, но и на частни притезания. Може да също и да се мисли в насока за разпределение на самите функции на съдебното изпълнение, така че държавата да запази за себе си голяма част от съдебното производство, съдебно-изпълнителното производство, и по този начин да за останалата част от съдебното производство, съдебно-изпълнителното производство, да осъществява по-пряк и ефикасен контрол върху дейността на частните съдебни изпълнители. Значи, вие виждате ли това да се случи скоро? Лично аз не виждам това нещо скоро да се случи. Въпреки всичко се надявам. Няма воля или някой има интерес това да не стане? В момента не виждам такава политика, която да е насочена към някаква, към трайна промяна на системата на съдебно изпълнение у нас, която да доведе до промяна в статута както на държавния, така и на частния съдебен изпълнител, до кръга на техните правомощия. Дано да се случи, защото наистина имаме нужда от тази промяна. Извода, до който стигнахме в днешното предаване, и вие го казахте, господин Данов, и вие, господин Диогеров, го повторихте, че трябва да се засили задължително държавния контрол, което е много важно нещо. От мен, Ива Георгиева, хубав ден, останете наши зрители.